И здравейте, хора! Това е една нова игра, която ще играем. И това е Voice of Pride 5. Играя се във Facebook, може и някои от вас да се е играли. Да започнем. О. Е, сега играем с зомбита, ама ако мина... О, слава богу, не са направени от зомбита. Всъщност на мен много ми забива. Може би трябва да намаля качеството на играта. Ах, млаза да ми забия. Да. What? Да, правя някакви хипер-хипер големи скоци. Къде отидаха? Аха. Хайде, чудовища, тъпи! Ще излезем от този сервер, обаче. Искам да играем с зомбита. Аз ви мислях така, обаче. Не. А. Да, ето. Това са зомбита. Малко съм понастинал. Еми, хубав късмет, зомби съм. Е, така да направим. За да не ни засича. Спрете да ме целите, идиоти. Идиоти. Идиоти, моля ви се. Сори, твърде беше лесно. Поснима. Аха, така ще си играем. Спрете, бе! А, зомбираха ли, бе? Да? Айде, бе! А, пак ли? Не искам да горе. Няма да стане никой жив човек. Много мраза иначе. Поне в играта, като си зомби, не си губиш, поне имаш по-голям шанс да убиеш нещо. А, боже. Се там винаги се събира една огромна, огромна група. А, аномалия? Смятам да направя поредица на Voice of Pride, защото е една доста интересна игра. От тип CS. И ако не знаете къде се играе, може и в търсачката на Google. Може и в Facebook. Поне само на тези две места съм виждал. Но самата игра мисля, че си имаше сайт. Давай, давай, мама, давай! Другите зомбита къде изчезнаха, бе? Не искат ли да зомбират хората, бе? Зомбита са стъпи желания. То скочи. Браво на тебе, мама. Сега тук идвам, скачам, тряскам. Къде отиде, бе? Да. This is flame. This is flame. Какво искаш, бе, тук? Що спиш там, бе? Без скуците. А, това беше твърде лесно. Е, да, но хората ще спечелят, то се е видяло. 4, 3, 2. Да. Ето отгоре изписва кой е победил. Самата игра има няколко вида геймплея. Единият е този с зомбитата. Другият е друг Team Deathmatch, другият е Deathmatch и Capture the Flag. Като Capture the Flag е малко безинтересен тук. Мани се, бе! Аз като гледам тук съм с калашник, а той е с... Това какво е? Не виждам като го държи. Това едно... А, смени го. Калашник имам, гранатки. Които са още като започната играта ви дава и гранатки. Това е купено.
И това е купено. Това е снайперче, както виждате. АК-40. Вау! Вау, ще падна! Зомби? Кога? И къде? Ах, да ви се не види тъпите гранатки! Тъпите гранатки! Тъпите гранатки! А, не! Знаете, че аз мога да правя огромни скоци. Да не сте ми видяли левела. Спри! Абе, други зомбита няма ли, бе? Ах, че нахалници! Ах, че нахалници! Вижте ги, вижте ги! А не, аз съм зомбито. Айде, спри, бе! Е, не. Трябва да се играе с някой твой приятел тази игра. Какво мръза! Искам да ви спира душина. Няма ме обиш. Ще използвам медицинския пакет. Добре бе, какви са тези гранатки навсякъде бе? Аз си мислих, че тук има само опитни. Като гледам само нубовете. Абе, мале, не, махам се от тук. Спрете бе! Тъпи мангалски зомбита. Що да ми помагат? Да, давайте, кажи ви, че съм. Не се безпокойте. Аз съм тук и ви помагам. Зомбирайте ги, искам да минаме към следващото ниво. Стоп! Корма Целсия! Ами не се защитава от опасността, която го грози сега. Зомби, ела, моля те. Моля те, зомби. I fly like a zombie. Не можеш да се съжитаваш от двама. Айде едното да отива, едното зомбаче да отива на едното място. Другото зомбаче е, т.е. аз. Не! Трябва да имам лак. Иначе не мога да скачам като хората. Защото аз не, тогава няма да съм човек. Стоп! Ит! Мале, мале, мале. Много се. Да, сега много ми лаги, защото навсякъде гранатки, работи. Поне правя огромни скоци. Ето, вижте. Вижте за коста дума! Мога да ги прескочи двата съндъци. Двата съндъка с един скок. Не! Добре. Би ли спрял? Зомби, ти няма ли да се опитваш до кога да се качиш? Пак ли печелите, бе? Тапаци. Няма печелите, не искам печелите. Ей, тука. Бихме могли да се качим. Да, можем. Това е хубаво. Фенерчето си свет. Така. Да. Изобщо не се вижда. Еми, поне видяхте какво представлява самата игра. Това беше от клипа. Дано да ви е харесал и довиждане. С това си пак. Реших да не спирам клипа. Защото същане е булшит. Но може би след малко ще трябва да спирам.